Протест, организиран от група граждани на район Подуене против боклука. Неизвестно кои хора точно го организираха, верно, но ние сме тук. Сега показваме, че тук наистина е доста чистичко около общината, около район Подуене. Много добре, харесва ни. Ако може, така да стане навсякъде в целия район Подуене. Всичките квартали, ако могат да се изчистят по този начин, както е тук, ще стане прекрасно. Кристиян Николов, нали така се казваш? Христов. Няма значение. Оставка за тебе, брато, защото нищо не става от тебе. Заедно с Терзиев да се махате и да си намерите друга работа, защото за това не стават. Така, клапата вчера беше в това състояние. Разбраха, че ще има протест. Днеска са изпразнени кофите на Ламби Кръстев и на Байлово. Само докато идвам, аз събраха 20 метра този чувал боклук по Ламби Кръстев, докато идвах насам. Всички, които гледат това видео, да си носят боклуците пред общината. Тук явно чистят. Всичко е точно. Идвайте насам.